Развитие на бебето през 18-та гестационна седмица. Бебето ви бързо набира тегло. В момента тежи около 150 грама с 50 грама повече от миналата седмица. Оформят се сложни части на мозъка ми, включително таламуса, който му позволява да усеща болка. Започва да става по-активно с ясно разграничими периоди на активност и спокойствие, на бодрстване и сън.